Днес ще играем Dunking Stars в Roblox с моите приятели, където те не знаят какво правят. Гледайте ги, те играят още. Аз искам те да дойдат. Може да се абонирате, да харесате видеото и да коментирате дали искате повече такива видеа, защото аз спрях да качвам, защото като снимам видеа нещо ми става и не влизат в галерията. И сега дано това видео да стане. Айде, бе! Ние си играем, бе. Те да си играят там. Ето хора. Виж, чакай. Хора, виж, може да видите откъде мога да вкарам. И гол. Може и вие да играете тази игра. Dunking Stars. С баскетбол. Dunking се нарича, Dunking седно. Ето, може да видите, то ме пита, харесвате ли? Ето, Dunking Stars. Ако искате, може да играете. Сега да отивам и да вкарваме. Знам, че е малко скучна тая игра, само вкарваш кошове. Аз мога да чакай да видя какво мога да си купа. Аз мога ли нещо да се взема? Не знам. Аз имам почти всичко. Ей, те са скъпички. Какви обувки имам, сега ще видим. Аз имам китайски обувки. Ей, те са скъпички, бе. Колко пари имаш? Какво е това? Топка. Кажем каква топка. Ей, те са много скъпи. Не знам как да видя. Ей, тук имаш. Добре. Upgrade Dunk. Какво е това? 39 милиона. Корен Dunk. Dunk level. Не знам, ще го апгрейдна, да. И това пак. Макс левел. Добре. Изхъбих си парите, малко трудно пак ще вдигна. И продължаваме. Вие къде сте? Ето ги, Fortnite. Ето може да видите Fortnite 1000 и тая лошата дума писка. Да, Fortnite 1000 и пишка. Малко хубави имена, нали хора, да. Както да е. Сега ще видим докъде ще стигнем, като отидем много натам. Пирамидка. Както да е. Макс. И гол. Шимпанзи. Добре. Дънки. Няма да се... Къде да се телепортна на пътя? Много за малко да вкарам. Добре, отново. И... Значи... Къде е такова? Да, бе, бате. Ама то за какво мога да се телепортваш тук? Както и да. Фу... Да, бе, за какво? 3 поинтър. What? От пътя пак. Сувас ли? Не. Вот.
Аз започнах игра. Какъв пълк? Извинявам се за звука, хора. Малко е шумничко, защото съм навън. Мама. Няма значение, те ще свикнат. Но хора, ето и аз съм се красил пишко. Ето мога да видите. Чакайте. Първия пишка, да. И аз съм с най-хубавото име. Там всичкото е тук, топката е там. Аутодонк. Гъси тъпа... Да, аутодънк с ръбък. Те, не знам, малко тъпи ги направиха с ръбък с всичко. What the hell? Много 40% да вкарам. Не. Тук колко процент? 41 да вкарам. Тук 90. И вкарах. И 34 няма да вкарам. What the fuck? Вие иска да си взема нещо. Ами от Gear и от Bows. Там мога да си купуваш неща. Знам, хора, малко е скучна тази игра. Другия път ще направя на по-интересна игра. И гол! Да. Добре, дай, ела. Следвай ме, ела. Ела от Gear тук. Join и такова и натисни първото е за дрехи, второто е за обувки. Пиу! И хора, знам, че малко тъпо видео беше това, но ще приключвам тук. Пишете в коментарите да играят други игри, защото избрах малко скучна. И да. Добре, ако ви е харесало видеото, харесайте и се абонирайте. И чао от мен.